Даме, дами и господа, гнилите мърши животинките, ама ви сте хора все пак, знаете, на мърша мирише, на животни, които са умрели, но вие сте хора все пак, аз не би го нарекал по този начин, но, защото все пак е публично официално. Та, въпрос е от кога служителите са мислеха за шефове с егоизъм и алчност. Сигурно завиждате на журналистите, като ги гледат по телевизията, доста неудобно. Ами тези, които са с готвенето, не искате ли да бъдете на тяхно място? Предвбивате ли алчност? Това е хубава тема спрямо телефона. Колко е опасен телефона? Да. Дали е вярно? Аз мисля, че е здравословно състояние. Но 90-те години ще ви кажа за икономиката. Така ли не се научиха новите, които имат големи претенции в Народно събрание последните 7 години, да се справят, а трябва наръчниците старите да им подсказват какво да правят, какво да не правят, тъй като мозъка не го осъзнава. Та защо ви получавате такива заплати в Народно събрание и Столична община? Това е много хубава тема и в Добричка община. Частично на 50%, защото съм един, във Варненска община, защото не съм роден във Варна. И затова дали 50%, не, 100% да е по-лесно, защото аз съм се свикнал в Северна България, оттам съм. Та темата е, всеки човек със средно образование, скъпи родители, то няма значение дали със средно, със специално, със висше, все пак сме хора. Просто аритметика. Увеличава се брутния вътрешен продукт, което означава, че се увеличават постъпленията в общините, включително Столична община. Тъй като са скрили доходи или в резерв са ги писали за следващите или за някакви неуредици от миналото, попълнено на дупки и планови прогнози или чакаме да се разруши да можем да строим отново. А за поддръжката, ви знаете, че поддръжката излиза по-скъпичко с течение на времето и ако сте изтеглили заема от ЕИБ 50 милиона евро, Столична община, било доста неудобно, че тя общината била фалирала много преди да се окаже вярно и това. Столична община означава по квартали, районните кметове. То доста неудобно. Доста неудобно последните 7 години. Защо не плащате журналистите и медиите, защото ще идете бой от охраните с полицията, пък от мене ще идете... Двойния стандарт, че нали имате приятелства, доста неудобно за моята медия, малко по-различна. Това не е минус от моя страна, ма не се от нас за мен, защото мраз да ме цапат. Както в футбола, ниските резултати и в спорта, представителства в България, така се казва да се мобилизирате. И аз съм по същия начин, критикувам себе си, сам, но не съм алчен, защото така са научили на готово. Да, продължението е защо се манипулирали системата и много хора пострадаха, че аз съм в това число, защото не можеш да лъжите от антената. Антената, какво ще кажете? Че военните ще ли да не убиват? Айде, и мене най-вече първи. Тъй, а ви знаете, че други военни тях ще ги арестуват, ако нещо ми се случи. За приказките на простите хора от селата и от градовете и разглезените столичани, софиянци. Правите ли разлика между столичани и софиянец в София? Разликата между софиянец е човек, който знае, че е в столица със самочувствие, защото е привилегия да се живее в София, а не даденост, както и в по-големите градове. Но и на селото и по-големите градове. Имам проблем с гърлото, нали знаете, целият ма мишоците от малкия, среден, голям бизнес. От 2006 година подрастващо поколение, които лъжат. Та питам и аз, от кога почнахте да целите наследници с електростатично електричество и да спрете гарагара? А фирмите Столична община, що са лъгали? Обслужващи блоковете и са крили информация заедно с дружествата и телекомуникационните оператори. Много ми е чудно. Моя оператор ще ги уволня всички, ще ви го кажа и това. Просто играят една игра от 90-те години, тъй като аз съм израснал
И до сега сам, а то е нормално, защото не мога да вярвам на никой. Но селския ви империализъм към столицата с продължението е било доста неудобно. Капитализма по-точно в мозъка ви е доста неудобно. С продължението, аз знам, че сте още от радиото, от интернета с мнение. През цялото време, защото имам тази информация, които противоречат със себе си един път, така един път. Иначе аз не плащам на измислени хора от радиото. С фен страничка във Фейсбук и в YouTube. Със същите доходи. Аз съм милионер, те милионерите не правят простотии като вас. И просто измислени съчетания от бизнеса.